Ти, как се казваш? Здравейте, аз се казвам Емир Фикрет. От Добрич съм. В кой клас караш ти? Мини джуниор. Мини джуниор. На колко годинки си? 7. 7. Здравей, как се казваш? Мия Любенова. На колко годинки? На 8. Да, в кой клас се състезаваш? Мини джуниор. Да, от колко време? Няколко месеца. Да, някоя интересна случка, нещо, което се е случило по време на състезание? Чупих се двигателя. Здравей, как се казваш? Сергей Райнов. В кой клас се състезаваш? 50 кубика мини джуниор. Да. Някое нещо интересно, което се е случило по време на състезание? Случило се, защото вечерта карахме с 250-ката и вътре в състезанието, без да не исках, стигнах колелетата. Здравей, как се казваш? Казвам се Филип Кашов от град Русе. Състезавам се за клуб Годзила МХ Русе. Карам в АТВ Мотокрос шампионат България. На колко години си? Аз съм на 11 години. И от колко годишен караш? Някъде към 5-6 годишни. Да, браво. Какво ти харесва в този спорт? Не харесва ми адреналина, скоковете. Всичко свързано с него ме харесва, защото е труден, не като футбола, фаща на топка и вдъж. Всеки може да рита, много малко хора могат да карат. Да, ясно. А някоя интересна случка да разкажеш? От третия кръг на АТВ шампионата на тази писта с предпоследната обиколка с моя приятел Влади. При разминаване аз влязох отвътре да го изпреварвам и се завъртях и се блъснахме и втория мина и останах аз втори. Да, а какви са ти впечатленията за състезанието? Как беше? Супер, организацията е супер, пистите са супер. Добре, благодаря. Здравей, как се казваш? Владян Василев Цветков. Да, на колко години си? На 8. От колко време караш АТВ? Ами от 4 годишен. В клас кой? Мини джуниор. Да, нещо интересно, което се е случило по време на състезание? Ами с моя приятел сега в кълта на това състезание се завъртяхме, кълта го изблъска към мене и се блъснахме.
Здравей, как се казваш? Здравей, Николай съм от Троян. Колко години се състезаваш? И от 4 години карам в MX шампионата. Кой клас си? АТВ Pro. Кое те стимулира да тренираш и да правиш това, което правиш? Ами чувството, особено пред решетката, адреналина, очакването, неизвестното. Някаква интересна случка на някои от състезанията? Ами почти на всяко състезание има интересни случки и последните се случва по едно падане с моя съотборник и конкурент Мерт. Няколко пъти имаме така екстремни ситуации. Предния път тъкмо първия завой след финала, той минава по вътрешна къса траектория, аз вървя по средната, скачам и го застигам отзад, чукнах го, във въздуха паднах и отзад Павел дойде, щеше да се приземи върху мен, но слава богу мина с леки ожулвания и така. Да, къде гони АТВ-то, ти ли беше? Да. Да, може да го видите в другото видео. Да, веднага станах, догоних АТВ-то на 100 метра. И продължи. Да, и завърших успешно, само на 30 на секунди разлика. Супер. Здравей, как се казваш? Здравейте, аз съм Мерт Фикрет от Добрич, мотоклуб Factor Racing 76, състезател в АТВ Pro класа. Някаква интересна история? Някое състезание? Интересна история от състезание. На първото ми състезание точно тук в Русе. То не е кой знае колко интересно, но бях долу пред изключване от шампионата поради лек сблъсък с участник също от шампионата, но всичко остава като хубав спомен и да. Какво ти дава този спорт? Спортът ми дава дисциплина и упоритост. Научил съм се, че всичко в този спорт идва с постоянство. И не само в спорта, и в професионална среда, и навсякъде всичко става с много тренировки и упоритост. А това тук е брат ти? Това е брат ми, да. When I come around, try and get back, it's that. Know that she into, wanna
степан за клуб МХ Годзила Русе, втори във временното класиране. Мотивира да караш? Ами, кое на мотивира? Мотивира на адреналина, спорта като цяло е хубав. Стараем се да създадем на по-младите да имат на кого да подражават, да сме тук заедно всички, да спомагаме, защото в днешно време по-хубаво от това да имаш приятели до себе си и да гледате в една точка няма. Нещо смешно, забавно, когато се е случило на някои състезание? Има много забавни случки. Аз не карам само МХ, карам и ендуро. В ендурото определено има повече забавни моменти. Често там се бедства, както се казва. Като МХ е състезание, единоборство, което по-добрия, по-подготвена машина, той побеждава. Как се струва състезанието? Състезанията в Русе за мен са винаги били на топ ниво. Пистата е подготвена, полята, перфектно за каране. Здравей, как се казваш? Кристиян Йорданов се казва. Карам в клас АТВ Open. От колко време? Тази година. Супер. Кое те кара да тренираш? Да напредвам и до година в клас Про. Здравей, как се казваш? Жоро Желязков. На 14 години съм, карам в АТВ 250 кубика. От град Шумен съм. От колко време караш? Нямах една година, както се качих на първото ми АТВ. 2. От 2 години? Да. Добре. Кое те кара да караш? Не знам, просто ми харесва. Адреналина? Да. Здравей, как се казваш? Казвам се Мартин Панков, карам в клас Junior Pro, тренирам на писта село Сандрово, тренирам от тази година на тази писта. С кого някой тренира ли те? Треньора ми е господин Павел Кашов, който искам да му благодаря за подкрепата, дисциплината и техниката на пистата. Много съм му благодарен. Малкият един единствен, пък другите са си в тяхната АТВ-та. Това е една купа за бащите детка. Браво! Браво!